Намигва ти, защото знае, че е сипал точното масло, усеща разликата преди да е запалил. Двигателя работи гладко, а хибрида не се чуди кога да включи. Сърцето е спокойно, че в двигателя има нещо истинско. Не всяко масло става за всеки Lexus и Toyota. При хибридите изискванията са различни. Ако сипеш грешното масло, мотора няма да гръмне, но двигателя ще работи неоптимално. Toyota Genuine Motor Oil FuelSafe – оригиналното масло, което Toyota и Lexus препоръчват за съвременните бензинови и хибридни двигатели. Тествано, одобрено, произведено по стандарта на Toyota, а пести гориво, запазва отлаганията нулеви. Разработено за дълги интервали и градско каране. Поддържа двигателя тих, плавен и чист. И ако се питаш откъде да знам, че е оригинално, отговорът е прост. Работим само с масла с гарантиран произход. Фабрична туба, етикет, номер. Маслото мирише на масло, а не на душ гел. И не предлагаме само за Toyota и Lexus. Имаме оригинални масла и одобрени формули за BMW, Mercedes, Volkswagen, Audi, Ford, Honda, Nissan, Mazda и още доста. Всичко 6 BG. Подбираме точното масло спрямо твой автомобил. Предлагаме и всякакви филтри с отстъпка. Безплатна доставка над 99 лева в цялата страна. За безплатна консултация свържи се с нас. А защо така намига?